Вие сте дошли в моя YouTube канал. Днес ще пробвам това сладко. Ето това. Пръскалото. Показва, че 70 мл. И аз съм взела синьо. Имаше и зелено, и червено, но избрах синьото, защото много обичам сините сладки. И показва, че е с вкус на малина. Това е капина. Да не се бъркам. Малина. Да, малина. И вижте само какъв човек я пие. Размер е XL. Ето тук пише XL. И нека да пробваме. Има формата на бомба. Не. Не, аз викам на камерата. Не чу. Това буквално е кисело. Отцветява ли езика? Чакайте. Не го отцветява. Има един проблем. Знаеш какъв е? И вижте тук какво показва само, че. О, не. Вижте, тук е червено, а тук не. Това е най-киселото нещо, което съм пробвала. Дори по-кисело от лимон. Наистина е по-кисело от лимон. Гутен Морген! Играх в Майнкрафт. О, Не, с кабел интернета. много цветява. Това е най-бруталното нещо, което съм опитвала. По-кисело от лимон. Това е 10 пъти по-кисело от лимон. Аз наистина обичам киселото, но не и толкова. На това му давам 5 от 10. Защо 5 от 10? Първо, обичам сините сладки и пръскало, което е синьо. И това е синьо. Второ, обичам кисело. И това е кисело. И трето, има малина. С вкус на малина. Аз обожавам малина. Затова 5 от 10. Това ще си го допия. Няма да го оставя така. Ще си го допия. но не и в видеото.
защото не е много време да го изпия това. Това буквално е 70 мг. Предния път казах милилитра, ама е милиграма. Към маста. Хората, които обичат киселите пръскала, да пишат в коментарите. Брат, ти имаш 5 последователи и искаш да пишат в коментарите. 5 абоната, бате. И нищо, че имам 5 абоната, пък които ги гледат, ако не сте се абонирали, абонирайте се и пишете в коментарите дали обичате кисели пръскалта. Пръскалата? И дали обичате пръскало, което е кисело. И пишете в коментарите да видим колко хора обичат киселите пръскало. Киселите пръскалата. И благодаря, че останете с мен. Съжалявам, че е толкова късо видеото. 6 минути и няколко секунди. Просто толкова бързо го правя. И да, това беше всичко от мен. И абонирайте се за моят канал. И абонирайте се за моят канал. И в TikTok ме последвайте. И в YouTube да съберем 100 000 абоната, за да вземем награда. Няма да вземеш на 100 хиляди. На 1000 ще вземеш. Какво е? На 1000, на 100 хиляди и на 1 милион. И аз искам на 100 000, че да имам златен бутон, а не сребърен. Ще се мечтая за толкова. И това беше всичко от мен. И чао!